Добре дошли в Properties in България, най-добрите имоти препродажба от англичани, вече повече от 20 години. Това е новият епизод от нашата рубрика «Супер изгоден имот в 100 секунди». Днес имаме едно много интересно предложение за вас. Изключително изгоден, ограден с метална ограда и без денивелация парцел, УПИ, със стара рушаща се двуетажна каменно тухлена постройка в него. Къщата фигурира в нотариалния акт и е отразена на скицата, като има валидни партиди за ток и за вода. Големината на парцела е близо 2300 квадратни метра, а сградата е разположена в средата му. В парцела има също и голяма оранжерия, както и допълнителни стопански сгради. Имотът се намира в най-високата част на село Генерал Кантърджиево, в непосредствена близост до спирката на автобуса. Намира се само на 50 метра от асфалтовата улица. Наоколо има целогодишно обитавани красиви нови къщи. Генерал Кантърджиево е голямо живо село с магазини и 3-4 заведения в него. В селото има работещи библиотека и пощенски офис, а също така има и лекар, който посещава пациентите си по график. Местните жители са православни християни, като в последно време идват много нови млади хора, привлечени от природата и близостта до големия град. При хубаво време от горната част на селото има добра видимост към морето. Село Генерал Кантърджиево се намира само на 10 км от курорта Албена, на 5 км от плажовете на Кранево и на 16 км от Варна. Този и още много други качествени и изключително изгодни имоти ще намерите на сайта ни propertiesinbulgaria.com. Най-добрите имоти препродажба от англичани, вече повече от 20 години.